Здравейте, приятели! Това е нашата нова поредица. Тази игра е закупена от Steam. Тя е много кратка. Ето сега ще видите за какво представлява играта. Добре, този го убихме. Сега те трябва да скокнем и да ги вземем. Така. Сега ще дойде един бос. Точно така. Ja. Това беше играта. Нямаше една минута. Така че... не е това играта, бе. Да, не е това играта. Това е било обучение просто. Скор, гол, ню рекорд. Не бе, това е била играта. Май. Чак, цук. Окей. Тум, тук. Так. Окей, да, това беше играта. Добре, приятели, това беше играта. Много кратка игра. Гласувайте, коментирайте, абонирайте се и до скоро.